Гледате сутрешния блок на телевизия с Кат Ранни вести, уважаеми зрители. В понеделник, 5 ноември, Петко Събев вече е при мен. Здравейте. Петко Надявам. Събев е от Националния фронт за спасение на България, но тук е в качеството си на гражданин, който непрекъснато подава сигнали за некачествени ремонти и улични проблеми в София. Точно така. Добро утро на вас и на зрителите на Скат. Добро утро отново. Темата, по която ще си говорим основно, е за павиращите фирми в София и сигнала, който вие сте подал до общината за улица Първа българска армия. Като за начало, уважаеми зрители, вижте репортажа, който Теодор Ангелов подготви преди няколко седмици, именно за тази Софийска улица. Преди 10 дни телевизия Скат излучи репортаж за фирма за павиране, която според работещите на улица Първа българска армия е поставила паветата небрежно, за да получи нова поръчка за същата улица само след няколко месеца. Експертът Петров коментира кой трябва да упражнява контрола върху тези фирми. Столична община в лицето на кмета е издала няколко, така да ги наречем, заповеди или оправомощила други контролни органи, каквито са инспектората на Столична община в някои от дейностите по договори. За други договори има и общинска полиция, но тъй като става въпрос за строителство, в този аспект контролиращия орган е Столична община с своите дирекции. И естествено и ние гражданите по един негласен начин, който е изключително много фрапиращ, тъй като обикновено изпълнителите не ни броят за гласове или за хора, че имаме право да упражняваме контрол. Така че контрола е всеобщ, но преди всичко той е законов за кмета на Столичната, тъй като той е избран еднолично. Фирмите за павиране не само може да работят небрежно, но също така и е възможно да не са достатъчно квалифицирани за работата. Обикновено някои фирми са си създали така пътека в общината или са любимци на общината да изпълняват определени поръчки, но тъй като тук става въпрос за паветиращи фирми, тук става въпрос за наличието на занаята, който изисква каменна, така, да имаш подготовка по закона за занаятите за поставяне на каменна облицовка. В договорите, които се сключват и обществени поръчки, има такава клауза, че съответните фирми трябва да имат такава компетенция, че техните служители да могат да изпълняват тези задължения, но на хартия ги има, но де-факто това, което виждаме, а и хората, които работят и начина по който замахват с едни чукове гумени върху тези масивни камени късове, е ясно, че те нито разбират, нито могат да асимилират какво им е задължението. Просто им е казано, че трябва да са там и трябва да слагат тези камъчета между тези две оси, каквито е тротуарните пространства. Телевизия Скат ще потърси сметка на фирмата павирала улица Първа българска армия, като намерим за обяснение и нужните чиновници в общината и инспектората. Сега, нека да започнем от началото на проблема, който датира от години назад. Този проблем датира повече от, може би, 15 години. Тази улица непрекъснато има разрушаване, непрекъснато има дупки по нея. Всяка година се прави абсолютно едно и също нещо. Идва една фирма, започва да нарежда паветата, които павета на следващата година отново трябва да бъдат наредени. Причината най-вероятно е това, че те не са наредени така, както трябва. Тази година на тази същата улица започна и много сериозен ремонт от Софийска вода. Прекарваха нов магистрален водопровод, при който отново трябваше да бъдат нареждани паветата. Но отново от същата фирма и отново по същия начин. Преди, може би, около 10 години, това беше някъде 2006, 2005, 2006, значи 12-13 години, тогава много хора се събраха, искаха там, се организира се инициативен комитет, искаха да правят стачка, дори да се затваря улицата, защото буквално беше невъзможно преминаването на реки автомобили. Там се движат и автобуси на градския транспорт. Идваха доста журналисти тогава. Това, което успяхме да разберем е, че по правилата, по които общината наема фирмата, която прави ремонта, всъщност, тъй като там минава градски транспорт и когато ремонта стане наложителен, защото застрашава движението и живота на хората, тогава не е необходимо да се прави обществена поръчка. Общината избира директно фирма, която най-бързо може да направи ремонта.
Подозирам, че една от причините да се случва всичко това е именно тази вратичка в закона за такива спешни ремонти, което дава възможност на общината непрозрачно да бъде направен един такъв бърз ремонт, при което фирма, която не си върши добре работата, да може всяка година да изпълнява това нещо. Иначе няма друго обяснение как общината ще наема всяка година на същата фирма, при положение, да, че не си върши работа. Да, точно така. Няма логика ти всяка година да вземаш някой да прави нещо и на следващата година много да е той, при положение, че това, което е направил, му е платено преди една година за това нещо. И върхът беше тази година, когато тази фирма трябваше да възстанови, след като Софийска вода си положи водопровода, тя трябваше да възстанови отгоре на стилката. Тя я направи така, че тези сега наредените павета, то се вижда и в репортажа на телевизията, тези павета са по-лошо наредени и по-неравни с повече дефекти, отколкото тези, които останаха от миналата година. Не знам защо го направиха така. Факт е, че и Топлофикация и Софийска вода, откъдето минат, след тях остава потоп, ако смея така да твърдя, не само в София, но и в други части на страната. Така че оказва се, че тези фирми пък имат ангажимент по поставяне на настилката, но пък никой не следи за контрола след това. Точно така, Аз не знам, тук според мен би трябвало тази фирма сега да е наета вече не от общината, от Софийска вода, защото тя е длъжна да възстанови пътя, но странно защо отново същата фирма е наета, нали не е наета друга, а е отново, значи и общината, и Софийска вода. Колко е дълъг този участък, за който говорим? Ами първа българска армия, приблизително там, където е обръща трамвая, да, там, където обръща трамвая в Хроландовци, до булевард Тиринци, този участък е някъде около 2 км. Като това е един изключително натоварен булевард. Този булевард свързва индустриалната зона на София, Хроландовци и военна рампа, към Ботевградско шосе и Владимир Вазов. Нали? Този целият трафик, който минава от там, ако не мине от там, той трябва да мине или през Точна гара, или той няма друга алтернатива, да излиза на околовръстното. А мислите ли, че в действителност това е причината, че заради този голям интензивен трафик, всъщност паветата се разместват и, е нужно пренареждане? Ами вижте, преди пак около 10 години, когато тръгнахме да се бориме с този проблем, другата част на улицата от Орландовци към Хаджи Димитър беше направена основен ремонт. Беше асфалтирана, изкопана и направена така, както трябва. И от тогава до ден днешен, фирмата, която го направи и асфалтира улицата, там няма никакви проблеми. Значи, очевидно, онзи участък нататък към Хаджи Димитър от Орландовци може да бъде направен, а този участък, който е към военна рампа и към булевард Тиринци, не е направен. Пак казвам, за мен това е една вратичка, която определени хора използват, за да всяка година да правят ни ремонти и да получават ни пари. А вие интересували ли сте се, чия е фирмата, на какъв принцип всъщност общината я избира? Подавали ли сте сигнали? Значи тогава, когато тръгнахме да протестираме, ни казаха, че този булевард и до ден днешен, ни твърдят така, че този булевард е предвиден за основен ремонт. Но така е, че такъв основен ремонт не се случва вече 15 години. А 15 години се правят такива частични ремонти ежегодно, всяка година, без това да подобрява качеството на улицата, което ме кара да мисля, че това всичкото се случва умишлено. Фирмата от общината ни отговориха тогава, че фирмата се избира на случайен принцип, бързо, защото, пак казвам, не е необходимо да се прави обществена поръчка тогава, когато ремонт е спешен и когато има становище на компетентните органи, че това състояние на улицата вече е опасно. Тези органи са, предполагам, че инспекцията по транспорта към общината и КАТ. Те казват, че вече дупките са. Включително ние сме имали инциденти. Наши колеги, наши там съседни фирми многократно са си чупили автомобилите. Ние сме си чупили автомобилите, гуми. Има огромни павета, които излизат и когато не се вижда във водата, когато има вода, колата се удря в това паве и гумата се пука, цепи се. Така че проблемът е много тежък, но пак казвам, вече 15 години ни казват, ще има ремонт на улицата, такъв какъвто се направи на другата част на улицата от Орландовци към Хаджи Димитър, но такъв ремонт не се случва. Сега, когато започнаха Софийска вода да правят водопровода,
коментирахме там с един от техническите ръководители. Той каза, че евентуално следващата година на същата тази улица може би ще се прави и канализация, защото в момента тази част от улицата там няма канализация. Тоест отново ще разкопават, отново ще се махат паветите, отново ще се плаща за тази работа. Точно така, което така малко ме озадачи и не знам защо. Ако действително това нещо се случи и е така, нали, ако това не е някаква митология, нали, от страна на фирмата, която изпълнява, ако това се случи, наистина е цинично два пъти да се разкопава, защото това беше много... Ще се случи, защото те в дългосрочен план планират такива ремонти, особено с посредници и с фирми. Просто не мога да си помисля, ако и следващата година ще е така затворена улицата и ако отново по този начин се изпълни ремонта. А когато е затворена улицата, трафикът откъде минава и трудно ли е да се предвижват? Много е трудно, защото те там слагат временни светофари, опитват се да пуснат движението само по половината част от улицата. Има такива странични малки улички, които са по-скоро не част от градския транспорт и от инфраструктурата, а са такива между самите фирми направени. Оттам почват да се промушват корите. Много е тежко, много е трудно. Задръстванията са огромни, но ако това се направи така, както трябва, пак казвам, хората ще го изтърпят. Така както беше затворена другата част на улицата за около 3-4 месеца. Трябва да забележим, че това не е единствената улица с павета в София. Дори ако вземем за пример толкова други павирани улици има, на тях не се прави ремонт всяка. Точно година, така, на мен ми е странно как Дондуков не е по-малко натоварена улица и там паветата не са от най-равните, но не виждам всяка година да се... Или пощада пред Народното събрание. Но не виждам всяка година да се пренареждат. Да. Тук всяка година се пренареждат тези павета и странно е защо общината не взима отношение. Това е проблем на столична община, нали? Да, така, не на местно ниво за орландовци. Не, не столична община. Ние чухме в репортажа, който Теодор Ангелов направи, че всъщност общината трябва да упражнява този контрол. Те изпращат ли екипи, които да видят ремонта на място? Знаете ли как се процедира? Ами сега, след като възстановиха паветата и, нали, видяхме некачественото изпълнение, освен това имаше и невъзстановени неща от улицата, така както трябваше да бъдат. Към всеки имот, в който там се намира на улицата, имаше подстъп. Нормално е този подстъп, за да влезнеш в имота, да е наравно с тротуара, за да може автомобилите и фирмите, които работят там, да могат абсолютно нормално и безпрепятствено да влезнат. Това не беше направено. Помолих фирмата, която вършеше там, възстановяваше паветата, да си свърши работата и да възстанови. Отговориха ми, че това не може да се случи, че тях никой не може да ги накара да го направят това нещо, че не трябва да бъде така и някакви такива неща. Едва ли не трябва да се преправя тротуара, който от сигурно 40 или 50 години е така. Те решиха, че сега той трябва да се преправи, но не те да си възстановят работата, така както е било, защото в момента в имота, в който ние се намираме, не може да се качиш и колегите ми се насипали допълнително инертни материали, за да можем да се качим на тротуара, в противен случай автомобилите и камионите, които идват, и мотокарите, с които товариме, не могат да обслужват и да си върши нормално работата. За тази цел подадох жалба в Столична община. И какво се случи? Тази жалба се случва по телефона, звъня на един телефон, нали, след многократно търсене къде как да се случат нещата. Най-накрая ме насочиха към един телефон, към центъра по автотранспорт към Столична община. Приеха ми жалбата, действително беше там любезна госпожата. Въведоха, дадоха ми входящ номер и казаха, вие сте длъжни да следите входящия номер и да видите какво ще е развитието, там ще получите и отговор. Това беше преди 40 дена, все още няма, като си влезна с входящия номер, пише, че се обработва сигнала. Така че вече 40 дена от общината никой не е проверил. Междувременно тази част от паветата, които се редиха, нали, там пред нас, вече улицата е отворена, движението е възстановено. Виждат се как са наредени паветата, колко некачествено са наредени. Вижда се как на съседни имоти, това, което аз исках да се направи при нас и което беше преди да разрушат улицата и да развалят паветата, нали, това задигане на паветата, за да може да се влиза в имота, в съседните имоти го има и е направено. Така че не мога да приема мотива на този, който изпълняваше там и обясняваше, че това е по стандарт, защото ако е стандарт, то защо на другите е направено, а при нас не е направено? Най-вероятно той искаше допълнително стимулиране, което аз не смятам, че е редно, защото той е нает да си свърши работата.
Така че очаквам Столична община да изпрати някой да види. Имате ли ангажимент към срока, в който да ви отговорите? Какво всъщност съдържаше вашата жалба? Жалбата съдържаше буквално две изречения, че след възстановяване на паветата, подстъпа към имота не е направен така, както е бил преди това и не може да има нормален достъп до имота. Това съдържа жалбата, при което, пак казвам, до ден днешен нямам отговор, сигнала все още се обработва. Най-вероятно от Столична община трябва да изпратят екип, който да види как е свършен. Може би хората чакат да завърши цялото изграждане на възстановения участък и тогава да го приемат, ако такава е процедурата. Но така или иначе не са ми дали срок. Вие интересували ли сте се на каква стойност може да бъде подобен ремонт? Защото то не е ремонт, то е пренареждане на паветата. На практика те не използват друг ресурс, освен човешкия в случая, защото паветата са там, нали така? Точно така. Те не използват материали допълнително, използват човешки труд. Имате ли представа колко пари освояват? Да, освояват за такъв тип ремонти. И на какво се крепи тази дружба между въпросната фирма, за която говорим, и общината? Не мога да кажа каква е стойността на ремонта, сегашната, защото предполагам, че тя е част от общата стойност на вече на целия проект на изграждане на водопровода и най-вероятно минава през Софийска вода. И фирмите, които след това Софийска вода е наела, защото виждам, че са различни фирми, едни, които слагат паветата, други, които копаят, трети, които извозват материалите. Но това, което съм виждал в предишните години, когато само се ремонтираше улицата, работниците, които работят по улицата там, са няколко човека, не повече от 5-6, максимум 10 човека. Техника строителна няма, кой знае каква там, едно малко багерче, което да им кара пясък и павета. Когато искахме да затваряме улицата и тогава, когато ни предупредиха, че не може така лесно да я затвориме, всъщност ни казаха, че тези ремонти ежегодно струват по няколко стотин хиляди. Нали? Но няколко стотин хиляди там за едни хора, които работят примерно 10 или 15 дни, защото горе-долу за толкова отново нахвъргат паветата върху дупките и на следващата година пак го правят. Не са малко пари, така че може би общината може да даде в годините колко е плащала за ремонта специално на тази улица. Предполагам, че има такава статистика. Не знам аз как мога да достигна до това нещо и дали ще ми дадат. Журналисти, които тогава идваха да отразяват, нали, събитието, когато искахме да затваряме улицата, казаха, че ще се поинтересуват, но после официално не видях стойност, която да е обявена колко струват ежегодно тези ремонти на улицата. Това, което мога да кажа от наблюдение е, че технически им там ръководител на тези хора, които редат паветата, му отнема повече време да измери дупките и да сметне квадратните метри, които са ремонтирани от времето, за което самите хора редяха паветата. Така че представете си, ремонта не е някакъв сложен. Не го правят с някаква много сериозна техника или да им отнема много време. Колко пари от това нещо губи общината, самата община трябва да каже. А планирате ли други протести, ако тези ремонти продължават ежегодно по този начин да се правят? Всички хора там са недоволни. Ние, когато... Да, уточним, има и хора, които живеят, има и фирми, които са разположили офисите си там. Ами там е жилищният квартал Орландовци, който не е никак малък. Това е излъза на този квартал към кръговото, към Надежда, или на другата посока към Хаджи Димитър. Така че тези хора са принудени да използват тази улица. Те няма откъде да изрезнат от квартала, освен по нея. Плюс цялата тази индустриална зона, която се намира вече от жилищния квартал към военна рампа. Там... И което е чудесно оправдание на общината да каже, че има голям точно трафик. Точно така. Трафик. Така че аз съм сигурен, че хората сега след като приключи ремонта, ако това нещо продължи, ще протестират, ще роптаят, защото не е нормално. В момента тези павета, които ги наредиха върху разкопания участък, са видимо в много по-лошо състояние от тези, които са минало годишни. Разместени са, вече са пропаднали, има дупки, криви са, има на места, които още не е заварял сериозен дъжд и няма сняг, защото проблемите при паветата идват тогава, когато има много вода. Защото понеже те не ги редат качествено, пясъка, който уплътняват между паветата, водата го отмива и паветата излизат. Автомобилите ги изкарват. И стават огромни дупки, защото като изрезнат паветата, представете си едно павет 10-12 см с кубична форма, това нещо като изрезне, след него излиза и следващото, и следващото, и за много кратко време стават огромни дупки, в тях влиза вода, тази вода допълнително отмива пясъка, който държи паветата, и буквално за дни улицата се разрушава.
И... което е най-осезаемо, предполагам, през пролетта. Точно така, да. След като мине зимния сезон, пролетно време вече тази улица е в окаяно състояние. А сега още не е минал такъв период и тези новонаредени павета се вижда колко са криви, как някои от тях вече липсват, как връзката между старите и тези новите се вижда видимо сериозна фуга, която при първия по-сериозен дъжд и вода, там ще се отвори и ще започне да излиза тези павета. А за самия некачествен ремонт, имате ли сигнали в общината или мислите ли да предприемете? Ще предприемеме, но най-вероятно... Вие казахте, че за сега само за подстъпа така да сте подали жалба, но за самия некачествен ремонт какво ще предприемете? За самия ремонт ще подадем сигнал, но сега в момента организираме хората там, защото не е редно само ние да изразиме позиция. Смятам, че трябва повече хора да застанат за това нещо, тъй като трябва да се види, че всички, които са там, имат отношение към този проблем и всички го виждат това нещо. Не е само при нас. Даже ние, когато бяхме, когато Теодор Ангел снимаше репортажа, изрезнаха там и от съседните имоти, има един голям магазин до нас, и оттам изрезна управителката и каза, ако трябва нещо, аз също ще съдействам и ще се подписвам. Така че хората ще инициират такова нещо. Всеки път, когато сме задавали на общината въпрос кога ще се направи това нещо, пак ги казвам, всеки път ни отговарят. Многократно мой колега се обаждал да казва, нали, улицата е в ужасно състояние, моля ви, вземете мерки. Всеки път отговора на общината е, че тази улица е предвидена и е планирана за генерален ремонт. Но това е вече 15 години. Хубава българска музика сега в предаването, уважаеми зрители. След това ще продължим с още една тема от софийските ремонти. Продължаваме тук с господин Събе в студиото да си говорим за уличните ремонти на София и за един такъв в Люлин, за който до сега говорихме, докато трябваше и музикалната пауза, но нека да разкажем на зрителите повече за него. Вие споменахте, че членове на НФСБ да, дори са подали сигнал за точно това към вас. Да, за какво оплакаха става? Оплакаха се членове на НФСБ, потърсиха ме мене като координатор и казаха, че имат проблем с канализацията. Оказа се, че преди 2 години една сравнително къса улица в Люлин е ремонтирана и асфалтирана, след което тези хора започват да имат проблеми с канализацията. Логично е и предположихме, че най-вероятно този ремонт, който е бил върху улицата, е допринесъл за да се случи това нещо, защото тази канализация работи така от много години и сега изведнъж, след като улицата е била асфалтирана, се получава този проблем.
В резюме, така съвсем кратко, в последните две години тези хора непрекъснато канализацията им се запушва, те непрекъснато викат машина, която да отпушва канализацията, при което вече тази година, след като в рамките на 2 или 3 месеца, 4 пъти бяха отпушвали канализацията, самата фирма, която извършва... Само, че това не е никак ефтина услуга. Не, 200 лева им взимат за всяко едно такова посещение. Да го позволят, да. Да, това са хора, които си плащат данъците и имат право съответно да ползват софийската канализация. Те си плащат за това нещо. Но въпреки това, такова викане на машина да отпуши канализацията им струва 200 лева. Както и да е, те са го плащали, но при едно от последните такива посещения, тези от самата фирма са ги посъветвали, дайте да видим какво се случва вътре в самата тръба и да пуснем камера, защото не е нормално да ни не се случва толкова често да се запушва тръбата, при което при пускането на камерата вътре в тръбата се вижда, че един господин незаконно е разрушил канализацията и се е присъединил към съществуващата такава, която е била изградена. Тогава хората са се усъмнили и затова ме потърсиха мене и казаха, че вероятно, когато е правен ремонта на улицата, тъй като няма как да се разкопае тази канализация, съществуващата е на около 10 метри, 20 под нивото на пътя. Нали? Разбирате, че няма как в нормално време някой да разкопае улицата до средата и да се присъедини. Единственото време, в което улицата е била затворена, е когато се е правил ремонт на тази улица. Единственото време, в което въпросният човек се е присъединил. Да, най-вероятно е тогава. Да, най-вероятно е тогава. Затова потърсихме и архитекта на община Гюрин, господин Тотев. Той реагира светкавично, заедно с екипа си. Дойдоха веднага хората. Той дори присъствал на ремонта на улицата. Уверени, че той, докато е бил там, не е правена никаква интервенция. Но сами разбирате, че той не може да непрекъснато да стои на главите на работниците. Най-вероятно тези от фирмата са направили това нещо във време, в което не е имало никой около тях. Получили са за това, да, получили са за това съответните средства и са направили това, което са направили, а то е, че са разрушили канализацията, правейки това незаконно присъединяване, при което сега този участък, в който те са сложили тройника, за да присъединят този потребител, е пропаднал, защото той не е направен както трябва, понеже те не са разкрили цялата тръба, просто са сложили един тройник. Той сега е пропаднал и на практика сред тройника запушва на там цялата канализация. И той даже и господин Тодев каза, вика, бе, на мен ми е странно, защо тази работеща канализация, тук сега получаваме сигнали и по-натам от улицата, където са заустени, че непрекъснато се качва нивото на водите. Беше ли издирен въпросния човек? Издирен е, да, даже е даден вече на там център и комисия по незаконно строителство и доколкото знам, вече му е пуснато и предписание на него, така че тук община Гюрин и съответно службите в нея си свършиха работата, реагираха и в момента вече чакаме Софийска вода, след като този човек бъде съответно наказан. Софийска вода пък трябва да възстанови канализацията, разбира се, за негова сметка. Но междувременно хората все още нямат канализация. Да, там непрекъснато и там понеже... Връща се отпадни води. Точно така. И проблемът още не е разрешен. Не е разрешен. Има някакъв срок, в който Софийска вода трябва да отстрани такива проблеми? Ами, значи тези от Столична община, от община Гюрин ми казаха, че в момента, в който възложат на Софийска вода, това нещо ще се случи в рамките на една седмица. Те буквално веднага ще реагират. Проблема е, че тъй като е незаконно присъединяване в момента, община Гюрин трябва да търси виновника, за да бъде той наказан. И затова трябва да мине процедурата по незаконното установяване на това нарушение, за да може този човек да му бъде пуснато предписание и след това от него да се търсят съответните средства, защото това е един ремонт. Това е улица, която е асфалтирана преди две години. И заради това невежество и заради това нарушение, сега тази улица ще бъде разкопана. А тази фирма какво казват преди две години, която са асфалтирали и... Чието работници очевидно са били използвани. Съответно, ръководителите на фирмата не знаят нищо. Най-вероятно това е станало на ниско ниво там с местните между работниците. Да. Така че те не могат да установят, дори не могат да кажат дали по тяхно време. Никой вече не може да установи, но чисто логично и чисто технически то няма друга възможност това да бъде направено. Сами разбирате, че няма как някой посред бял ден да разкопае улицата на метър и половина, за да направи незаконно присъединяване.
ще го видят всички останали, но около най-малкото, което е. Очевидно сте навътре в уличните ремонти и проблемите на хората. Наскоро имаше протести в София. Как ще ги коментирате? Именно заради тези некачествени ремонти, които върши общината, предполагам имате наблюдение върху целия процес на ремонтите в София и дори по ключови булеварди, ако вземем пълненето на дупки, отстраняването на такива шахти, проблеми. Как ще ги коментирате? Вижте, значи, хората са прави да искат по-добри условия около себе си. Така че от тази гледна точка ремонтите, които се извършват и които не са качествени, аз смятам, че хората трябва да излизат на улицата и да казват на нас това не ни харесва. Ние искаме нещата да се случат еди как си. Примерно пък има и обратната страна. Не мога да приема стачката, която беше за булевар Дондуков преди няколко години, когато за да се угоди на всички Дондуков се направи като Франкенщайн, нали, на практика. И това не трябва да е така, но според мен трябва да има един широк обществен дебат, в който всички ние да вземем решение да кажем как ни харесва и да го направим така. Не бива да изпадаме в някакви такива дребнави ситуации. Не, тук ще бъдат павета, защото баба ми е ходила по павета, пък там ще бъде асфалт, защото трябва да е гладко и да е асфалт. Но хората трябва да кажат какво искат и трябва да има обществен дебат. Трябва да има тези протести. Добре, благодаря ви за този разговор. С това и предаването ни приключва, уважаеми зрители. Приятен ден с нашата програма. До утре!